Поздрави от Гери за маджаси. Силният днешно време трудно се намира. Човек с сърце и чест в занаята. Но има име, дето всеки знае. Силиян работи с душата си до край. С чук и с труд, с златни ръце, прави всичко бавно и добре. Където мине остава ред и хората говорят с уважение навред. Силиян, майстор от сърце, работи честно ден след ден. В Генерал Тошево го знаят всички хора. Че на него можеш да разчиташ без умора. Силиян, човек с име и чест, във всяка къща оставя своя жест. Качествен труд и добро отношение, затова печели всяко уважение. Шпакловка, плочки и гипсокартон, всеки ремонт за него е закон. Работи тихо без излишни думи, а резултата радва всички хора и домове. Не обещава празни чудеса, а казва истината с добра душа. Точен, коректен и винаги човек, затова го търсят пак и пак напред. Силиян, майстор от сърце, работи често ден след ден. В Генерал Тошево го знаят всички хора. Че на него можеш да разчиташ без умора. Силиян, човек с име и чест, във всяка къща оставя своя жест. Качествен труд и добро отношение, затова печели всяко уважение. Не само труд, а и душа оставя във всяка работа следа добра. Майстор се става не с думи, а с чест и с дела. И ще се помни дълго неговото име, защото хората говорят със сърце. Силиян, пример за човек и майстор, на когото вярваш.